Не знам този влог как да го заглавя. Мисля, че Yapping Session е добра идея. Става си една традиция да изкачвам Черни връх юни месец, средата. Вече 3 години. Това е супер лежерно изкачване, защото съм на 3 часа сън и на 16 часа фастинг или нещо такова. Те сме по възможно най-леката пътека от хотел Морени. Миналата година се претрепах, като изкачих за първ път Черни връх от Драгалевци. Излезнах на Симеоново и просто с тези боси обувки и тези каманаци на Симеоново бях тоталщата. Все едно съм си на центъра. Ама то, anyway, изкачването до Черни връх е все едно си на центъра. Една причина да го избера, заради всички страхове, всяки от медиите, относно мечките. Дори моят мозък, който броди изпълнените от стомати години и не се е замислял за мечки, също се повлия. И сега оценявам пътека с повече хора на нея. Въпреки че и това не е гаранция. Важно е да сме информирани. Много ми е приятната пътечка. Леко се хлъзвам на камъните понякога. Но това мисля, че понеже тези боси обувки вече са носени на 800 км и са се изгладили. Може само да си представим какво значи да се изгладят боси обувки. But hands down, тези обувки са най-удобните обувки, които съм носила някога. В началото не време да свикна. Нося ги навсякъде. Личи си. За да си взема нов модел, трябва да си продам бъбрека. И затова ги износвам колкото се може повече. Ще оставя линк към модела в описанието. Fun fact. След като направих 4 плани за един ден и бях хванала абсурдно много тен на лицето, си направих color analysis, където ти гледат под тон на кожата и ти казват кои цветове са подходящи. И не само. Беше много фан да отида и кожата на лицето ми да е с 2 нюанса по-тъмна от тази на останалите части. Особено върта. Жената не отбеляза. Намерихме цветовата ми палитра. Доволна съм. И сега продължаваме да трупаме тен на лице. Къщата останал сняг. Целта е набелязана. Много ми харесва Черни връх поради причината, че е супер accessible, супер достижим за хора от всякаква възраст, които мяркам по пътеката и от всякакви култури. Тук започва по-разнообразният и забавен терен. Толкова близо изглежда, докато знам, че това е още половин час нагоре. Изкачване по каманаци. Мале, обожавам. Обожавам водичка.
Страхотно тук. Стъпахме, накаляхме се и продължаваме. Няма как да не снимам просто този импровизиран мост. Нямам против да се накалям или намокря. Страхотно. Ей! Еха. Стабилно. Това миналата година не беше толкова пълноводно. Може би е нямало толкова много сняг. Вау! Изпросих си го. Казах, че нямам против да се мокри. Но, както казах, бонуса на босите обувки е, че изсъхват доста бързо. Пък е лято за Бога. 7-те Витошки езера. Финална права, или по-скоро финална крива. Стават по-малко от 200 метра догоре. И една далечна, близка София. Oh my god, let's go! By the way, никога не съм ходила по тази пътечка на там и не съм стигала до тези сгради. Ако някой е ходил там, може в коментарите да ми каже дали е интересно и дали заслужава да се ходи натам. Айде! Традицията е изпълнена. И да видим целият китайски народ и най-освеждаващата гледка към Рила. Цветовете на лятото. Намерих си спот. Наскоро си взех от Юск това шише и бих казала, че е геймченджър, защото ми писна да носим пластмасови бутилки, след като може да направим нещо много по-добро за здравето си. Нося си и ето тези бисквити. Взех нещо набързо, което ми се стори вкусно. И сега ще го пробваме в момента на истината. Чакай да помиришем, както по принцип се прави. Мирише на почва. Има вкус на пясък. I wish I was joking. Има наистина вкус на пясък. Малко граундинг, което ме напомня, че ще е добре да се събуя. Аз си говоря от 3 минути. И не беше много забавно да разберете, че не съм рекордова, но почваме от начало. Да поговорим малко за мечките. Преди няколко дни гледах лайвстрим на канала Мечки истории от експерти с опит цял живот. 25 години работа с вида кафява мечка. Много е полезно да си потвърдиш информацията, която знаеш за това как да се държиш в планината и особено ако видиш мечка или каквото и да е друго диво животно. Все пак тук няма наши правила, дошли сме в тяхна територия. Мисля, че всички планинари, които редовно си ходят на планина, се знаят какво да правят, идват тук с огромен респект и не биха се изложили на рискове, но е изключително ценно да чуеш тези информации, съвети отново. И да, дори да сте ги чували, сега смятам да направя кратък рекап на това. Какво се говореше в този 2-часов лайвстрим?
което съм извадила най-ценното и се надявам да бъде полезно. Припомняне или новини за някого. На първо място трябва да бъдем шумни по пътеките и това значи да говорим, да си пеем, ако щете, да свирим. Може да носим, има специални свирки, които могат да се чуят на места, където има големи популации на мечки. Колонки за музика не препоръчвам да се носят, въпреки че и това споменаха, че е възможно, защото да слушаш музика на високо в планината не мисля, че е удачно. Но предполагам, ако е по-тихо и ако няма хора покрай вас и си е за вас и за безопасността ви, може би е окей. И затова реално казват да се ходи с хора в планината, с приятели, с група хора, за да може да сте шумни всички заедно. Като ходим да го правим по-шумно, предполагам, щеките също помагат. Просто да издаваме разни звуци, може през минута, през две да издаваме най-рано звука, който сте чували, но все пак мечките чуват и не биха искали да се сблъскват с вас на пътеката. Още по-малко, отколкото може би вие с тях, защото на нас хората ни е интересно по принцип, като видим такова създание, което е още един от съветите. Когато видим мечка, да не се приближаваме до нея, за да се снимаме или това да я запечатаме като моменти за социалните мрежи, за близките и приятелите ни. Важното е да оцелеем все пак, за да разкажем тази история. Колкото и да е рядко да видиш мечка в планината, а то е наистина. Така че сега на истински късмет. Супер много хора се събраха тук. Another tip. Разбира се, спрей за мечки. Не съм търсила къде има такъв и не знам дали сте търся, но споменаха, че са изкупили всички спреове за мечки след случката във Витоша в България. И трябва се едно да се поръчва чужбина, което в курс е напълно възможно и за хора, които ще ходят в райони с голямо население от мечки, които доколкото знам са Стара планина около Габрово и Сопот и Родопите. При спрея за мечки е изключително важно да гледате едно-две клипчета и да проучите как се използва, за да не се нараните вие. И в ситуация, когато ви потрябва, което е почти невъзможно, да не го хващате за пръв път. А откъде ще го хванете, си зависи изцяло от вас. Не е хубаво да е на дъното на раницата ви. Дръжте го отстрани, ако може, или в преден джоб. Общо взето, където ви е най-удобно и бързо да го извадите и намерите. Ако става дума за храна, и то по-миризлива храна, мечките имат уникално обоняние. Хубаво е, когато ядем нещо, да го завързваме в някакви турбички, чувалчета и да го изставяме далеч от нас. Особено ако ще кампингуваме, пъткуваме, не е хубаво да има храна до нас. И трябва да си гледаме в краката, трябва да се научим да разпознаваме различни стъпки на животни около нас. Вижда се основно когато е кално, но би помогнало много, ако разпознаем дали стъпката е прясна и от какво животно, за да знаем дали да вдигаме повече шум, да обръщаме наобратно, ако трябва, първо да сме по-внимателни. И всичко това го казвам с отново надеждата да не се притеснявате и паникьосвате, когато сте в планината, да се озърте на 360 постоянно, да сте на штрек, че нещо се случи, да не спирате да си гледате и в краката за стъпки. Защото така не се наслаждаваме на природата и на времето си там и може да ни повлияе по-скоро негативно, отколкото положително. И последната информация, която имам от списъка какво да правим е, ако мечката е близо нас, е нужно да легнем на земята, покорим ръцете ни, да ги сложим на тилани, за да се пазим и да гледаме да не мърдаме. Колкото и да е странно за мен в такава ситуация, човек да запази самообладание. Трябва, ако има все пак някакво разстояние от нас с мечката, да започнем да се отдалечаваме бавно назад, откъдето сме дошли и разбира се да се придържаме към главната маркирана пътека и да не влизаме в някакви хръсталаци, непознати територии, гори. Всичко си е измислено вече, реално за нашата безопасност. И малко последни неща от списка какво да не правим. Това е да не сме с слушалки в планината. Освен, че защо си в планината? Ако ще слушаш музика, това може да го правиш в градския бас. В планината си, за да слушаш спокойствието, тишината, птичките, пчелите, вятъра и сетивата ти да стават в кондиция. За да можеш да слушаш, ако нещо се случва около теб и да
знаеш какво да правиш. Най-ценният съвет сигурно е това, че не бива да бягаме, ако видим мечка. Така я активираме и застрашаваме максимално живота си. Може би единственото изключение, ако видим малко мечи до нас. Много добре се огледаме, че майка му не е наоколо и бягаме с 300. И последно, не бива да си оставяме храната, където и да е в планината и бокуците. Не изхвърляме нищо, защото така учи мечката на ненужни неща, които застрашават и нейния и нашия живот. Така че каквото си носим в планината, това и си взимаме и гледаме да не оставяме почти никакъв отпечатък, а само да си взимаме нужното за нас. Да си ходим преди този облак да е дошъл над нас. Не, че вече не е. Само да видя от тази страна гледката, защото много си обичам гледката от Черния връх и почваме да слизаме. А пак дори да направих супер обобщение на клипа за мечките, ще оставя линк отново в описанието, за да може, който се интересува, да го изгледа. Приятно черничко. Айде надолу, че да си починем от този глъч, какафония и сбирка на половин София горе. Естествено не критикувам, това е страхотно, че толкова много хора имат желание да са в природата и да спортуват и да не знам къде минавам в момента. Окей, I'm kinda stuck. Ще ми е трудно да се ориентирам, аз ли сбърках нещо? Май сбърках нещо. It's okay. Твърде много се разбърборих и трябва да съм по колчетата. Айде да но слизането по ония кални участъци да мине безпроблемно, както качването. Ето това, например, е шумна компания. Не е възможно да видят мечка. А пък аз преминах през всички кални забавни препятствия. Това се образува някакъв огромен черен облак. Не бях предвидила такова нещо в програмата, но пък и вече не съм и на върха. Още нещо. Ставайки дома за сетивата, където не трябва да носим слушалки в природата, заради безопасността ни и разбира се, за да се насладим на природата. Това важи и за снимането. В случая слизането ми беше много по-осъзнато, по-интересно. Разполагах с пълния капацитет на мозъка си. Не беше половината в това как си държа телефона, дали се вижда всичко на камерата, дали стабилизацията е пусната, дали има вятър и всякакви такива неща, които те разсейват от главното преживяване. И затова се радвам, че на слизане не снимах нищо. Той нямаше нищо ново, освен че се насладих повече на преживяването. Това правите снимки, няма как без снимки и хлебчета, но гледайте да оценявате моментите тук, да ги усещате на 4 крака буквално. Аз докато не усетя нещо със сърцето си, не е планина. Не знам този влог как да го заглавя. Мисля, че Yapping Session към Черни връх е добра идея. Но да видим дали няма да спомена нещо за мечка, че вземе алгоритъма да го бутне по-нагоре, ако все още е актуална темата с мечките, когато постам това клипче. Но още една препоръка, която не знам дали беше казана в клипа, която според мен е важна или поне аз си питам този въпрос. Дали трябва да гледаме мечката в очите, когато се отдалечаваме бавно назад? Разбира се, това е ако тя е на известно разстояние от нас, защото ако е до нас, няма как да гледаме в очите, ние ще гледаме към земята и ще се преструваме на мъртви. Какво става, когато ходим назад, лице към мечката? Все пак да виждаме какво се случва с нея и да знаем как да реагираме. Не трябва директно да се гледа в очите. Има шанс да се разгневи. Може да гледате около лицето й, тялото й. Със сигурност да я гледате, но не пряко, директно в очите. Важното е да оповестяваме за присъствието си в планината. Мечките няма да искат да ни доближат. Това да бъдем информирани ни дава спокойствие. И да, знам, че го казвам на една от най-популярните пътеки в България, където има много хора, но шанс има навсякъде. Много е лесно да прочетеш в Google, че около хижа Алеко има 10, 15, 20 мечки и да се притесниш, че точно ти ще срещнеш такава, колкото и да е нулев шанса. Повече да се притесняват хората, дето ходят по дилото и по най-населените с мечка райони, но ходят си. Важното е, че са информирани и любовта им към планината е по-силно от страха, както трябва да е по принцип във всичко със живота. Предния път някъде от тук слизнах. Мисля, че тук се слиза
пряко към хижа Алеко. Не се насладих много на тази пътечка и затова си продължавам по тази, по която се качих. Но да, има вариант да се качите и да слезете от тук. Не съм решила още къде искам да отида, дали на Морените или на хижа Алеко. Аре, може би на хижа Алеко, но пак съм по тази пътечка. И после вместо да продължа надолу към Морени, ще свия през друга пътечка към Алеко. Този клип е съвсем unresponsible, или как да го нарека. Както забелязвате, съм и без шапка, защото аз такава в София не мисля, че имам. Миналата година си взех специално за изкачването ми на Черни връх от Драгалевци. От втората употреба беше някаква бача май еска и ми излизаше от главата. Аз тъмън не наглася, качвам 100 метра и тя ми седи като някаква война шапка нагоре издута. Та не беше много атрактивно. Пак брат ми взе, че я хареса и сега е в родния край. Та други шапки нямаме. Не съм си вързала кърпа на главата, не съм импровизирала, не съм усещала и да ме напича. Но слънцето определено си е силно и не трябва да се подценява. На преходи си носете шапки и кърпи. Слънцезащита и очила може и да не носите, ама шапка е за готенка. Да, днес го ударих лежерно и unresponsible. Поне вода си нося, колкото и малко да съм пила от нея. Влезнах в Парадайс, защото нали си хващам 66 към Витоша от Парадайса и имах малко време докато дойде. Тогава слънцето там беше супер силно. Имаше си вятър и бях като, горе, на върха. Аз ще умра, бе. А дори на липсата на сън, на храна, на електролици, Вселената е с мен и си получавам нужното от слънцето. Искам да кажа, че ходих в Парадайс да си намеря шапка. Ма нямах толкова време, че да обикалям всички магазини. Влезнах в най-първия Пики Клокенбърг, или как се произнася, и отивам директно до щанда с шапките. Те са някакви плажни там, ама имаше и такива по-нормални капове на цени близо 100 кинта. Естествено, те са маркови, защото този магазин е марков, не знам какво очаквах. Някаква голяма промоция ли, някаква неизвестна марка ли, някаква шапка, дето е по-скъсана, че да си я взема. Така че беше малко излишно това влизане, но поне опитах да си взема шапка и може би responsible thing. Не си купих Томи Хилфигър шапка за 120 кинта. Да, тук ще говорим лева. И Япик усещано продължава, ама това е, защото тази пътечка просто е перфектна за разговори. Тук виждам всякакви хора. Имаше изкачване по данска чанта. Така се носи на влака. Имаше изкачване по пола. Имаше изкачване и по дънки, които може би е по-стандартно. Доста дядовци си носят дънките. Така че виждаме всякакви моди. Стига да са дрехи от естествена материя. Одобряваме. Няма значение как ходите на планина. Стига да ви е удобно и да е естествено. Каза го в душата, която е отдал в полиестер. Още не е направила пълна промяна или дори частично на гардероба си. Това е в процес. Но не искам да похваля този панталон. Това е плюс едно responsible thing, което е и интересен факт за мен. Аз дрехи не си купувам и не обичам да си купувам. Много е натоварващо за мен като процес. Особено в днешно време, където дрехите са бакуци, тези, които са най-достъпни да си вземеш. Но този клин панталон спортен, но сигурно от над 10 години. Бил е през всичко. Както обущата, да не казвам на колко километра са отново. Всичките ми дрехи са били през много. И да, искам да похваля, че дори да не е от естествена материя, поне не съм го сменяла и не съм от хората, които си купуват всяка година нови екипчета, клинчета, модички, тенденции. Ако е здраво и удобно, го носим до дупка. Стреда до дупка, защото забелязах преди месец, че клинчето вече има дупки. И все пак го носим, защото са още малки дупките. Има още какво да се носи преди да се занесе на шивач, защото това не значи, че го хвърляме. Това значи, че ще го занесем на ремонт. За първ път, както казах, 10 години. And that proves you, че дрехите, които от едно време си купувал, издържат. А сега решаваш да си купиш нещо
Не стига, че е 10 пъти по-скъпо, колкото дрехите ти преди 10 години. Ама и се къса на първия-втория месец. Не е приятно. Затова ще си износвам старите дори полиестерни дрехи, които са ми удобни, докато да и си намеря по-добри алтернативи. И са си здравички. Appreciation за туристите, които са научили, че се казва здравейте тук и ти отвръща с hello. Това е супер кют. Пак и колко ми липсваше и на мен да казвам здравейте. А тук, на тази пътека, това е доста често. Това е най-якото чувство, хора. Обожавам да усещам камъни. Двата свята. Аз съм малко разочарована. Къде са всички усойници, пепелянки, къде да ги снимаха във Фейсбук? Идвах тук, за да видя на пътеките земи. И не съм още се прибрала доалеко. Трябва да извивам скоро, by the way. Ще апдейтна със сигурност, ако видя нещо. Сега извиваме надясно към хижа Леко. Там е пътеката за Камен дел, разбира се. Аз дойдох отправо, централно, от хотел Морини. Айде да го видим кълчището. И зато не виждам пукнат човек. Къде са всичките хора тук? Айде, съберете се. Всички от Камен дел. И ще се блъсна. Е, така се вижда прекрасна гледка към Черни връх. Да видиш през какво си преминал и разбира се какво те очаква. Да. Тук усещам змичките. Всъщност не знам къде е по-добре да съм, но няма добре. Минаваш. Вау. Минаваш си. Щом така е тук, то мислимо. Аз нямам много време до автобуса, между другото. Оле, майко. Вау. Тази пътека никога не ми е харесвала, затова и слезнах на Морини. Пък и къвто дрон се. И дрона ме мразя. Да, тук училището. Нещо, което не съм сигурна е дали змиите обичат повече влагата и мокрото или сухото. Може би и двете, може би не подбират много. Вау. Чувствам се в някакво състезание на майко, кална съм в игри на волята or something. Аз не гледам реалитето, но някакви такива неща правят. Все още не сме видяли змии. Та не обичам тая пътека, защото не е много лежерна. Трябва да си наштрек. Добре, това го подминахме. Стават още малко разни такива местенца. Така, миналата година, април месец, видях сърнички. Бяха 2 или 3 и се гледах в очите. С тях може да се гледаш в очите, сигурно. Не знам, не ме е страх толкова от сърнички. Въпреки че те си големи и могат да нападнат, ама пък са сладички. То не е, че меченцата не са сладички. Айде, оле, тук сме. Браво. My inner child is happy с тези препятствия. Въобще не очаквах, че днес на това изкачване може да се получи някакъв влог. Камо ли да е първия влог, на който толкова япвам. Може би, защото съм сама и изпълнявам препоръката да се говори в планината, да изостяваш присъствието си на мечките. Те съм го почувствала. Да видим на монтажа колко дълъг ще стане клипа и се надявам да ви е харесал и да се абонирате за още. За нормалните хора си има мост. И пътека по принцип си има. Не е нужно това да се прави, особено когато имам по-малко от 10 минути до автобуса. Ето така, страхотно е. Задай. Айде, опа. Pump up the jam. Вау. Приятели, не видях и една змия, освен себе си и отдолу съм с бели чорапки. Може би може да се вижда, че тук цялата ми горна част на обувката е кална, за което не се оплаквам. I love this. We really made it, guys. Дори да си потичвах на връщане, мисля, че пак около час и 20 минути го слизах. Благодарна съм once again. Викам това да е официалния край на видеото, освен ако до 66 не видя змия.